Благодаря, господин Председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър! Нашият въпрос е провокиран от промените, които бяха направени юли месец в Закона за развитие на академичния състав в Република България, с който бяха изменени и минималните национални изисквания, които бяха отразени в правилника за прилагане на закона и съответните подзаконови нормативни актове. Разбира се, промяната на закона беше положителна стъпка и всички разбираме, че е с цел повишаване нивата на качество на образованието, на преподавателския състав и с това трябва да отговорим естествено и на конкуренцията в европейски, в световен мащаб, говоряки за образованието и за високи образователни стандарти. Естествено, всеки университет, в зависимост от възоснова на промените, които бяха направени, също приведоха своите правилници в съответствие с тези промени в Закона за развитие на академичния състав. Всички докторанти от тук нататък, както и процедури по хабилитация, започнаха да се готвят по новите изисквания, заложени в закона и поднормативните актове. Естествено, буди обаче съмнение един въпрос, който възникна, че след 6 месеца, след въвеждане на новите минимални национални изисквания, установихме, че се готвят промяна в тези изисквания. Само 6 месеца, след като беше прият новия закон. Вие знаете, че новите изисквания, които очевидно се подготвят от тук нататък, са свързани с докторантите, с хабилитациите за напред. Но това изисква един задълбочен анализ и тук въпросът ни е какво налага 6 месеца след приемането на националните изисквания да бъде отново променена наредбата и правилниците. И на второ място, какво е вашето отношение в тази връзка, свързани с промяната на тези минимални национални изисквания, толкова скоро, а не на базата на година-две анализ задълбочен и резултатите, които показват новите процедури. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми доцент Цонков. Уважаеми господин Министър, имате думата за отговор. Благодаря, уважаеми господин Председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Цонков. Измененията в правилника за прилагане на закона за развитие на академичния състав са направени поради постъпили в Министерството на образованието и науката възражения и предложения от учени от Българска академия на науките и Софийския университет. По същество предложените изменения и допълнения се изразяваха в следното. Премахване делението на броя на авторите при отчитане на броя на публикациите за даден учен, поради факта, че в науката в цитираните области е колективно дело и при делението не може да се отрази приноса на всеки един от учените в едно комплексно изследване. Второ, преместване на показателите за патенти и полезни образци в групата показатели Г от група Е, като същевременно получения патент се оценява като публикация с най-високо ниво 25 точки, а заявката за патент или полезен модел с 15 точки. Други специфични изменения в тежестта на отделните показатели за посочените научни области, отражаващи различията помежду им и отразяването им в научната литература, научно-изследователските проекти и други. Предложените промени бяха направени с цел създаване на по-добри условия за обективност и безпристрастност при оценяването на научната продукция в три от научните области – природни науки, математика, информатика, технически науки и здравеопазване и спорт. Общественото обсъждане на проекта приключи на 21 декември 2018 година. Въз основа на постъпилите в хода на обсъждането бележки и предложения се очерта мнението, че прецизирането на изискванията, на изискваните минимални наукометрични показатели за придобиване на научни степени и заемане на академични длъжности се налага единствено в област 4 – природни науки, математика и информатика. Допълнение, спецификата на различните области, включително и особености вътре в тях, предполага търсенето на най-правилното, на
балансираното решение за различните области. Когато става въпрос за една толкова сложна, специализирана и диференцирана материя, не винаги, колкото и да са били интензивни обсъжданията преди приемането на акта, не винаги за всяко едно от направленията, за всяко едно от областите на висше образование може да се намери най-точното решение. Причината аз лично да взема решението да отворим отново тази тема беше едно от тези предложения, а именно, че когато става въпрос за, примерно, за изследвания в областта на физиката на елементарните частици, ядрена физика, екипите, които работят в тази област, са многочислени. Българските учени, които работят в ЦЕРН, са част от екипи от десетки учени. Ако тяхната научна продукция, измерена чрез брой статии, трябва да се дели на броя на учените, това означава, че те никога не могат да придобият научна степен доктор, т.е. констатирано несъвършенство в тези наукометрични показатели и необходимост от корекция конкретно за в областта на природните науки. Аз лично апелирах по време на общественото обсъждане да се направят редица обсъждания с академичната общност, които показаха, че необходимостта за промени е най-вече в тази област на висше образование, природни науки, математика и информатика. Надявам се, че това няма да внесе така голяма несигурност по отношение на прилагането на закона, а напротив, ще изчистим един от пропуските, който е допуснат в хода на първоначалните обсъждания и приемане на правилника за развитие на прилагане на закона за развитие на академичния състав и в частност на наукометричните показатели. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин министър. Имате думата за реплика, уважаеми доцент Цонков. Благодаря, господин председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин министър, благодаря ви за отговора. Съгласен съм, че наукометричните показатели трябва да бъдат преценявани спрямо отделните области на научното познание. И считам, че това е било направено още в хода на общественото обсъждане на правилника за прилагане на закона за развитие на академичния състав в Република България. Сега разбирам, че все пак са пропуснати някои важни неща, които са свързани с точните науки. Разбира се, има голяма разлика между хуманитарните и точните науки, физика, химия, биология и така нататък, медицина. И разбира се, от тази гледна точка минималните национални изисквания трябва да бъдат различни и като степен, и като показатели качествени, и като брой точки, точно заради това, че в точните науки имаме и по-големи колективи. Единственото притеснение от наша страна буди това, че наистина е много кратък срока, в който са приети в крайна сметка тези минимални национални изисквания, отново се прави промяна и това може да има до някъде демотивираш ефект за младите учени, защото вие знаете, особено образованието е една по-консервативна система, където трудно се приемат и тови постоянни промени. И това е нашето разбиране и именно за това поставихме и този въпрос за наукометричните показатели. Надявам се, че с тази промяна следващите няколко години те няма да бъдат повече променени и се надявам, че резултатите, които ще има на базата на анализ на процедурите, които ще се провежда, защото знаем, че те отнемат от 6 месеца до няколко години по защита на дисертационни трудове и хабилитационни трудове, резултатите, които ще покажат тези процедури, ще бъдат положителни и от тук нататък ще можем да надграждаме промените в Закона за развитие на академичния състав. Благодаря ви. Благодаря ви аз.